Окей, правиме самони днес кавате. И започваме. Това е събирано цял месец. Няма да скипвам, защото съм си ги събирал, така че... Чете да сложим малко мюзик. Надявам се всичко, което искам единствено е хва. Нищо друго. Така че... Просто маха ми се свил, събирам ги един месец, тия скролва ужас. Средно би трябвало да изкараме около 7 светкавички. Дали ще успеем, не се знае. Но надеждата умира последно, така че... А тъмън преди да почне да записвам, някому се падна някакъв дракон в чата, така че... Дали е откраднал късмета ми, не знам. Но то ще се чуе. Ще ги мешам скроловете, ще ги... Нямам представа какво ще правя. Ама честно казвам, нямам кой знае какви надежди. Всичко, което искаме е ифрита, който е само модел на Fire. И това е. Хайде светкавици, бе. Това не е добър знак. О, боже, господи, добре. Това е... Нищо от цял... Значи това са... Имам 70 само на човек. Ако не ми се падне поне едно нещо, над което да работя, да, това няма да е. Моля да ни се падне верата от тук. Вау, колко скрол без светкавици ще изкараме. Вау. Айде хва. О, боже господи. Тая игра, бате. Нещо няма късмета. Сори, че не говоря, но често казвам не ми се и говори в момента. Ако ми се падне нещо, тогава ще... О, боже господи. Събирано цял месец, бате, гледай какво става. Имам някакво странно чувство, че това ще ми развали настроението за целия ден. Макар, че всичко, което трябва е един скрол да оцелиме и... Готово. Аре бе, бате. Вау. Само хва искам. До тук сигурно поне 20 скрола съм чукнал. Което е... Просто нямам думи. Гледай какво става, бате. Някакъв късмет малко или какво ли. Гледай бе, бате. Вау, само котки и рини, бате, през цялото време. Вау. Вау. Просто... Супер. Скипнах, защото ми е доста това. Гледай бе, човек. Една светкавица ще има ли? Гледай какво става. Вау. Аре и последните 5 да ги издумкам. То се е видял, че майната на бати. Колко време ги събирах за хвабата, да е смутената игра, да е отдушена. Тая мога да се ползва. Айде с петица бе или нещо бе, човек. Не е добре това. Нищо хлахи мога да я направя смисъл. Тя е... За новите рейдове е добра. И това ще е. Вау. Какъв е шанса да имам 2-3 светкавици от 70 скролва? Така е честно.
Това е много депресиращо, брат. А да не говорим това, ако си дал парите за това. Просто забрай. Не е бабата Светка обаче. И това беше смисъл. Съжалявам, ако звучи депресирано, но... Не. Абсолютно нищо. Вау. Цял месец събиране, бе, копеле. Да, супер. Цял месец събиране, брато. Вау. Да. За съжаление. Арем нещо хубаво да си. О, да! Супер! Супер! Окей. Край. Оправи ми се настроението. Добре. Вече е окей. Сега е супер. Сега няма ядове вече. Окей. Заслужаваш си тия 70 скрула. Заслужаваш цял месец да събирам. Значи ще събирам и до другия месец пак. Решено е. Добре. Това не е оплакване, само казвам, че не е каквото исках, защото ми трябва хва за райд петица. Обаче той е много добър. Той е... ще го направя. Съвсем скоро време ще направя, защото е добър за... там... бе за много места. Но аз където видях в рейд го ползват на то Ice Beast в синия райд за имюнити, да не мога да те фризва. Супер. Не ми се падна хвана, но аз съм супер доволен. Още една светкавица, може би някаква ще има. Имаме един легендарен. И това е. За съжаление си за... О, господи. Да. Звънат ми по телефона в най-подходящото време. Естествено. Добре, е набързо да ги изтупаме тия последни скролове, защото очевидно трябва нещо да правя. Да, тая е добра също. Аз имам, ще я паза. Всички Skydancer са добри, между другото, вече. За едно или друго място всички са добри. И последния скрол. Хва. Добре, то... Да, супер. Hall of Heroes. Това е... не. Ето, това е последния скрол. Искаме да е Fire. Моля ти се, Fire. Моля ти се, Fire. Не. О, боже, год, само ще ви покажа. Само ще ви покажа. Не искам това да ви покажа тук просто. Да. Само ще ви покажа за какво става въпрос. 1, 2, 3. Добре ли? Добре, това е. Падна ми се още един архангел. И ще го awake след малко. Пожелавам ви лек ден. Заслужаваше си се пак. Чао от мен. Лека.